Saveo Studio. Напоследок си ужасно занята и постоянно си назад и напред. Само да те питам дали ще ти хареса без тебе да заспивам, твоята принцеса. Предполагам да разбираш добре, нещата между нас да са окей. Може би е нужда някаква почивка, ще ти залипса ли моята усмивка? Ще ти липса ли сутрин, когато до теб на леглото ме няма? Ще ми търсиш ли в огледалото ви да ми видиш двама? И тъжна мелодия чуеш ли ти, пък за мен ли мислиш? И когато заспиваш сънуваш ли ме, викаш ли моето име? Какво докажеш е така и ти си топ. Виж, не ми се спори, не ми се и говори. Времето е ценно и няма да повторим. Ще ти липса ли сутрин, когато до теб на леглото ме няма? Ще ме търсиш ли в огледалото ти да ми видиш двама? И тъжна мелодия чуеш ли ти, пък за мен ли мислиш? И когато заспиваш, ще залуваш ли? Кажи моето име. Saveo Studio.